Това беше обявено. Този протест е организиран от синдикалните организации при Столична библиотека и двете. При това не само на КТ Подкрепа, а и на КНСБ. И разбира се, аз подкрепям моя екип, който в продължение на години, последните години, направи от библиотеката един от най-интересните, най-посещаваните културни институти в София. Създадохме филиали в Студентски град, имаме дигитална лаборатория за тинейджери, нов филиал в Офис, че купил. Разширихме нашето влияние сред много-много различни публики, особено децата и младите хора. Вече близо 70% са младите читатели в Столична библиотека. 73 000 са вече. Само за първите няколко месеца от годината имаме 180 000 заети книги от библиотеката, така че мантрата софианци не четат или хората не четат не е вярна. Протестирам, защото ги подкрепям, защото знам какво правят, при какви условия работим, с какъв бюджет работим, разбира се, и в същото време създаваме дигитални лаборатории, създаваме дигитални платформи, електронни и дигитални услуги. И колегите работят при наистина минимални възнаграждения, изключително ниски. Трудно е да се наемат вече и да се назначат специалисти по програми и проекти, юристи, а за IT специалисти не говорим, обикновено с граждански договори, много трудно. Така че на нас са необходими млади хора. Аз назначавам млади хора, завършили току-що бакалавър в Софийския университет информационна политика на основна заплата 850 лева. Това е недопустимо повече. И това е, за което протестират колегите. Повече бюджет за, разбира се, за заплати. Това, което през март приеха в бюджета на държавата. Неизвестно защо Столична библиотека отпадна от триадата галерии, музеи и библиотеки. За нас това означава абсолютно неглижиране на книжовната памет, защото тя е такава основна част от културното наследство, каквато и всички други сектори. И мисля, че е също толкова важно за нашата национална идентичност, на култура, колкото и другите сектори. Така че настояваме при актуализацията на бюджета да се увеличи бюджета на регионалните. Подкрепям, а всъщност подкрепям увеличаването на бюджета на регионалните библиотеки. Протестираме за обидно определените увеличения от 9% на единия разходен стандарт за издръжка на библиотеките, в който са включени и работните заплати. Отново минималната работна заплата настига възнагражденията на библиотекарите, което просто не им дава шанс да работят и да живеят и да издържат семействата си. С закона за държавния бюджет и в последствие с постановление на Министерския съвет и Министерство на финансите, което е определено само толкова 9,2%, което вие дори ако ги смятаме, че всички ще бъдат дадени за заплати, което е невъзможно, защото и цените на тока и на парното и водата се вдигнаха. Заплатите пак ще останат на нивото на минимална работна заплата за хора с висше образование, с магистри или бакалаври. Искаме 40% увеличение на стандарта. Освен това, постепенни мерки, които още от преди 3-4 години са това наши искания, за да се постигне едно, айде, ако не изравняване, приближаване възнагражденията на работещи в културата с тези на работещи в образованието. Това означава създаване на допълнителен фонд за изплащане на обезщетенията при пенсиониране, както е в образованието, извън средствата за работна заплата, защото всички работещи библиотеките, общо взето средната възраст е висока и касае много големи обезщетения, които са за сметка на заплатите. Тоест, ако пенсионираме някой и му дадем обезщетението, това означава да намалим заплатите на останалите. Това е едното. Другото също, както в образованието, от отделен фонд да бъдат средствата за работно облекло, което също е от сега в момента е от средствата за издръжка. И третото е, което искаме, това означава да спестяват пари, но Министерството не иска да ни чуе, за въвеждането на единен софтуер за работа на библиотеките. Това означава цялото информационно обслужване за книгите, което се описва. Защото сега всяка библиотека сключва договор с фирма и той са 30 пъти се плаща за едно и също нещо, вместо един път разходите са много големи.
не бих казала унизително, но по някакъв начин ни приемат като някаква даденост, която може да работи сам сама без помощта на държава или община. И понеже ние сме хора, как да кажа, на духа, продължаваме да работим по същия начин. Какво трябва да направи държавата? Ами най-вече да се покрижи за поддръжката на тези библиотеки, защото колегите синдикалисти правилно говорят за заплащането на библиотекарите, но пак ще се повторя, ние винаги сме били безсребреници, но ни трябва издръжка за самата библиотека, необходими са средства. Толкова бързо се развиват всички неща около нас, а ние като че ли стоиме малко в миналия век. Трябват ни пари и за книги, и за дигитализация, за развитие на нови информационни ресурси, за повече възможности да контактуваме с широка публика, а това става с мероприятия, които изискват средства. Поддръжка на сградата. Нашата сграда е паметник на културата. От години се влачи въпроса за нейното така обновяване и реставриране по някакъв начин. Това искаме.